И сега, след като усъвършенствахме, надявам се, олито на твърда попивка, е време да го приложим в комбинация с различни трикове в парка на уредите, като например слайдовете и грайндовете на подобен рейл. Става последния начин. Изпълнява се олито с цел дъската да се приземи по някакъв начин върху рейла. Има грайндове. Значи грайнд е когато скейта се приземява върху рейла с машинките. Ето така. Или така. Или така. А слайд е когато дъската се приземява върху рейла за своята твърда част. Така. Или така. Или така. Тоест слайд е когато машинките не участват в тъка.